Цар Лъв. Днес е голям празник. Животните от саваната са се събрали в подножието на гордата скала. Те празнуват раждането на малкото лъвче Симба, син на цар Муфаса и царица Сараби. Зебри, слонове, жирафи, всички животни се покланят с уважение. Само един лъв не участва в церемонията. Това е Скар, братът на Муфаса. Скар е мечтал да стане цар, но сега разбира, че това е невъзможно. Когато порасне, Симба е този, който ще наследи баща си Муфаса на лъвския трон. И Скар е измъчван от завист. Времето минава, Симба расте и се превръща в малко лъвче, изпълнено с любопитство. Той обича да тича покрай великия си баща и да открива света. Муфаса го учи на много важни неща. Като цар трябва да уважаваш всички същества, от смирената мравка до пъргавата антилопа. Му обяснява той. Всички сме важни и полезни и всички имаме предназначение. И така всички ние съжителстваме заедно във великия кръговрат на живота. А Скар? Той все още не се е отказал и предал. По-точно сега планира да стане цар на мястото на Симба. И за да постигне това, той се съюзява с коварните хиени, които охотно му се подчиняват. Един ден той убеждава Симба да го последва до дълбок каньон. «Спри тук и чакай», казва той на лъвчето. «Баща ти има прекрасна изненада за теб». След което прави знак на хиените и те подплашват стадо гну със своя маниакален кикот. Животните се втурват вихрено в каньона и... Помощ! Симба е в голяма опасност да бъде стъпкан и да се превърне на пихтия под копитата им. За да остане извън подозрение, Скар тича да предупреди Муфаса, преструвайки се на разтревожен. «Муфаса, побързай! Стадото полудя! Видях Симба там долу!» вика силно той. И царят веднага хуква да помогне на своя син. Благодарение на смелостта и силата си, той успява да го спаси, но увисва от ръба на стръмна скала и не може да се изкачи. «Скар, братко мой, помогни ми!» зове Муфаса. Но Скар не само не го спасява, а даже се прави и че не го чува, усмихвайки се подло. Така идва краят на великия Муфаса. «Симба, какво направи?» пита Скар, приближавайки се до лъвчето. «Царят е мъртъв. Ако не беше ти, той все още щеше да е жив. Какво ще си помисли сега майка ти?» Точно така. Корабосърдечният Скар кара Симба да повярва, че случилото се е само по негова вина. «А сега какво ще правя?» пита се отчаяното лъвче. «Бягай от тук, Симба», казва чичо му, който всъщност иска да се отърве от него. «Бягай и никога не се връщай». За съжаление, бедното лъвче му вярва и побягва, за да се махне колкото е възможно по-далеч. Планът на Скар е успешен. Най-после злият лъв ще стане цар, господарят на саваната. Симба остава сам, далеч от дома си. Късметът му обаче се усмихва, защото скоро среща двама отлични приятели. Брадавичестата свиня Пумба и суриката Тимон. Симба е тъжен, но не иска да сподели тежкото си положение с тях. Обаче Тимон успява да го утеши. «Трябва да оставиш миналото зад гърба си», казва той на лъвчето. «Нашето мото е Хакуна Матата, което означава никакви грижи». «Да, правилно! Хакуна Матата! Живей безгрижен живот!» Заедно с двамата си много мили приятели, Симба започва нов живот в гората и открива, че това е едно прекрасно място. Сред дърветата има много реки за игра и много лияни за люлеене. Разбира се, не му харесва много да яде насекомите, които живеят в храстите, но Симба се научава да съжителства с тях. Толкова е приятно да се смееш и да играеш. Времето минава. Симба израства и става силен и смел млад лъв. Една сутрин млада лъвица идва отдалеч, вижда Пумба и се приготвя да му се нахвърли. «Помощ!» крещи той, опитвайки се да избяга. Но когато Симба се изправя срещу лъвицата, за да го защити от нея, той разбира, че това е неговата приятелка, Нала. Симба не може да повярва на очите си. Толкова се радва, че отново са се открили. След много усмивки и прегръдки,
Нала поглежда сериозно приятеля си и му разказва, че откакто Скар е станал цар, саваната се е превърнала в едно тъжно място. Той остави хиените да поемат контрола в лъвските земи, обяснява тя. Няма вече нито храна, нито вода. И ти си единствената ни надежда. Нала горещо го моли. Младият лъв трябва да се върне при гордата скала и да стане цар. Но Симба отказва. Минало за минало. А освен това все още се обвинява за смъртта на баща си. Една нощ обаче друг стар приятел среща Симба. Това е Рафики, мъдрият павиан. Усмихвайки се, Рафики сочи към небето, където сред звездите се появява голям сияещ облак. Облакът образува лице. Лицето на Муфаса. Ти си моят син, законният цар, казва образът на Симба. И ти трябва да заемеш мястото си в кръговрата на живота. Да, сега вече Симба знае какво да направи. И с Нала, Тимон и Пумба той се връща в лъвските земи, в своето царство. А в саваната се разразява ужасна буря. И когато Симба стига до гордата скала, той вижда майка си Сараби, съборена на земята. Скар, безсърдечният побойник, е ударил лъвицата, защото тя се осмелила да му се противопостави. Но сега нещата се променят. Махни се от нея, изръмжава Симба, предизвиквайки чичо си. Скар е изненадан да го види отново, но за да го обезкуражи, той му напомня за деня, в който умира Муфаса. Ако не беше ти, баща ти все още щеше да е жив! Вика той по-силно и от гръмотевиците, за да го чуят всички. След това, заедно с хиените, той започва да избутва Симба към ръба на гордата скала. По-близо, малко по-близо, докато... Не! Младият лъв отстъпва крачка назад, подхлъзва се и увисва на ногтите си от една издатина, както самият Муфаса преди много време. В този момент, уверен в победата си, Скар казва, смеейки се иронично. Баща ти имаше същото изражение преди да умре. И сега ще ти разкрия тайната си. Аз убих Муфаса. Симба отваря широко очи. Сега той знае. Вината не е негова. Скар е убиецът. След това, използвайки всичките си сили, той скача върху жестокия лъв и го обездвижва на земята, а Сараби и другите лъвици от прайда прогонват хиените. Бягай и не се връщай, изръмжава Симба, оголвайки зъби към злия си чичо. Скар започва да се отдалечава, но изведнъж се обръща, за да атакува Симба в гръб. Младият лъв обаче е по-бърз и тогава Скар пада право от скалата. Победа! Симба става новият цар лъв. Благодарение на него саваната отново ще се превърне в гостоприемно място, изпълнено с радост и мир. Няколко месеца по-късно, в един слънчев ден, Рафики издига към небето новородено лъвче. Това е рожбата на Симба и Нала. С това мъдрият павиан обявява на животните раждането на новия принц и всички животни празнуват заедно в подножието на гордата скала, щастливи и обединени във великия кръговрат на живота.